как се ронат майка ми. Пене, как си правиш тук? Айде от тук за джоба. Нещо... Оле, как се ронат. Трябва ги минаме с теляка. Ало. Вестибуларният ми. О! Доста измъчена история. Различен старт на Мастърфукс. Невероятно постижение! Ай така завърти малко светлината. Изправи се малко от светлина. Ай това да. Защо? Малко назад. Назад малко. Ай така е. С цел? Така от светлината да се види. Леко релеф. Обаче нарила се нацепва. Чакай да зумна тук.